Равносметка майката се бе. Ти си омут за къде. Ти си омут. Убийство просто, какво да ви кажа? Значи, ако, Даниеле, ако ти се фърлиш във водата, се фърлям и аз. Фащаме ли бас? Кой е? Кой е? Рум сервис. Арпе. Еми така е, да. Ми давам. Повече джин, що не ми си па? Това джин май малко. Когато се прибереш последен и пичовете иска да разберат какво е станало. Здравейте на всички! Искахте влог, получавате влог. Знам, през много време качвам в YouTube, ма какво се прави? Не е толкова лесно, колкото изглежда. Така, сега обичайното за мен е влогче. И какво е то? Отивам на парти в Гърция, бате! Трябва да сложат музичка, че ще изглежда много тъпо, така осър иначе. Така, оправил съм вече багажерите, часа е... Колко е часа? Часа е 9:50, в 4 часа нощеска тръгваме. Всичко е разпродадено уж за партито, единството, което ни се падна е гадно време. Между другото, за другото парти може да използвате промокод на A10, за да си изкарате уникално. Така, следващите кадри ще са как вече тръгваме. Айде, патенца! Добро утро! Часът в момента е 4:18 и 19. Отивам да събирам другите шматки и тръгваме, както винаги. Излиза ми, не знам дали се вижда на камерата, е чемик, бате. Може ли днеска ми излезе чемик? Защото не ми излезе преди това. Кажи ми. Запалили сме баварката. Я гледай какво става. И потегляме. Кой има пари, бе? Спокой, няма да качима. Не, много си гроз, няма да качима, обещавам. Не е мистер Пица, това е Макдоналдс. Кой е казал мистер Пица? Аз ти казвам. Аз? Ти рекламно лице на мистер Пица, нямаш правото да доближаваш територията на други заведения. Скараха ми се. Я кажи Ей, какво. чак, селфи си правим. Ето най-големия смешник в целия квартал. И под лизуркото му. Сега тръгваме към Гърция. Така, сега минахме границата. Мога не се обясня. Сега минахме границата. Тук отпреде. Аре, обърни камерата. Вече сме в Гърция. Еляда, това. Калимера, калиспера. Сега продължаваме, имаме още 200 км. Чима, бъде. Как ще се сигам? Абе, те тук сега се плашише такова. Ау, май да. Брат, те ми я баха майката. Да знаете. Какво е червено? Майко. Добре, спирам камерата, че се разсейвам и май ще ми вземат книжката в Гърция. 30 км сме там. Тия ми опредеха колата. Това не се спре. Кажи се. Няма такова нещо. Ела се покажи. Отрувика ми живота. Ще се издрайвам. Ами тигри, стигнахме в хотелчето. Ето хотелчето. Аз съм там. При този нещастник! Няма отивам за насъна да няма джапанките нещастници. А Криска, сега ще ми духши като... сега ще ми дух. Сега няма. Мога ги бием и двамата принцип. Не се ебам. Какво викаш, бе, Селандур? Къде ги доведох тук малко свят да видят, бате. Тъпото е, че времето е много гадно. Даже отвратително. Но се обвали, бате, 11 градуса. От тук ли възам? Трябва да отивам за насъна на джапенките. Даниеле, покажи се! Той взема хубавата стая, аз съм в мазето. Stop it. Get some help. А той е най-хърбавия в целия квартал, представете си другите какви сме. Това е много здрав. Да снимам. Да си обара малко. Момичета, голя ли сте, че снимам? Абе, как дойдох ти на пръсти, как хоче да взема време? Сей да спрехне малко. Голи ли са? Там е страшно. Ето Катринче ме 6 минути. това там е братовчетка ми. С кадъродък. Коя? Кадъродък, всяка. Ти е братовчетка? А. Горгия ти. Не ми е хубаво, брат. Момичета, я дайте малко, какво беше това, където се гримирате? Какво? Аз? Това е Гилберт Попов. Я гледаме, моделките ми. Точно така. Аз говорих за Дани и за Йоан. Тук имаме басенче даже. Жалко, че едва ли ще го използваме. Ма какво се прави, бате? Не може всичко да не се угоди. Аз слизам надолу, рецепциониста ни бате
Бързак, моят юнак, бат. Заклем се. А ние сме мазята. Не му ти става. Тук направо. Там долу чака. Сега ще ви покажа. Сега вече е кочина. 100%. Сега как се отваря така? Къде по пак си не влизай? Маленка, акаш ли? Да. Ти се разцепи да пърдиш? Само това сме. Същата мизерия, брат. Как да ви мога, майна? Той е от люлин просто заради това да държите. Абе, това вечето на това малкия ли? Изтръпнавай! Абе, че тя излизи, бе. По-маркираш територия. Аре бе, и на мен ми се сере, бе, бат. Бати на мене! Това маркира територия към. Бани майката. Чеки си, бе. Тук ще спа аз. Тук ще ми духа, бат. Абе, дай на какво се копират леглото, бе? На това? Било майка. И ние сме на същото, брат. И чершафа е важен. Чершафа е важен. Сигурно са се го правили, са ви ги служили мокър да изсъгне. Пепи, какво преква? След малко отиваме на партито, направо вече нямам търпение, пие ми се! Stop it. Get some help. Ето кварталския менталитет, бата. Винаги сме заставаме в кръгче за клемсе. Пичове, вадете масура. Е положението, нали? Данеле, я кажеш, ще надръсиш сега. Никога. Деца не взимайте ми. Правилно, само спортувайте. Не бъдете като този. И като него. Те са отбор наркомани. Това е най-големият Ето. Я покажи си зеницата, като си много смел. Вечер ти с двете нози. Буцевки, бата. Те лъжи, бе, брат. Да, бе, лъжи. Ние никога не лъжим, бе, брат. Аз съм го пушнал влога, бе. Как, бе? Само тебе те няма. И меди, бе, и Скварят мафия. Скварят мафия, брат. Брат, зора да дойме вие ме морето, този каса да вали, бата, в София грее слънце. Не, много гадно време фанахме, бата, заклевам се. Иначе така добре изглежда. Да, бе, надолу и направо на плажа. Сачи, за колко прескачаш водата? Кажи, бе, на камера, брат. Хайде да имат документирано. Засили се така, как каза преди малко. 100 евро ти ги праща по революта. За 100 евро я дръж камерата. Фървам се 100%. Ти за 100 евро няма да се фърлиш, бе? Сега ли не? Да, бе. Бата се едно съм си на Сузопо. Абе, то ми лъха топъл въздух на камера. Нали? Топъл въздух. Да, бе, брат. Да се пробличаме и да идваме. Ма искам да пипнем водата, бе. Сачи, знаеш какво, бе? Наведи, сега ще падем за крака. Не, брат, ма гръцкото море е много хубаво, брат, заклем се. Викторе, брат, хвърлям ти камерата, брат. Тази камера такава ли е? Водостойчива. Не искам да я пробвам. За 1400 лева не пробвам такива работи. Каква голяма вълна, направо помисли, че ще ни удари, бе. Ево, Дани. Ма да не се отдавиш само. Ела до там да... Айде, да, стой само да обърна камерата. Не, бе, стига. Ай. Не, давам ти ги често, не, маре. Свали си гащите. Те без това се не могат. Аре да свали ги. Свали гащите! Свали гащите. Свали гащите! Ама верно ти, че ли вас се... Данеле, я кажи, студено ли беше? Не. Грам? Не. Лъжиш? Нещастника, лъжиш. Хубаво ли? Снимаш и пола, ако искаш. Така съм я набил тази камера. Вкусно ли, Никол? Много. Сандвичета, мандвичета. Васе, вкусно ли? Аз нямам търпение да се напия, заклевам се. Ники ни води на почивка, бе. Айде, Ники ви води на почивка, ме помните за това. Използвайте промокод Ники, бате. На 10 за следващото парти. Имам промокод. И аз имам Ники 10. Той е на 10 за следващото парти на 23. Кой е? Рум сервис? Некой звени, бе? Не звъни, бе, цъкна ми камерата, снимам, бе. Абе, брат, стига и стираш тук. Няма така, ще да ви видят какви Аз сте си утре. казвам Иван Сотиров. Аре, дай си. Александър Косов по прекурсачи. Дай, бе, педал. Сипи ми сай на мен. Аре, дай на него повече. Не, бе, не, така е добре. Коля крачула. Не, бе, Сачи, какво правиш, бе, бат? Аре, наказание. Ние спим в... Ти искаш да ме чукаш в стаята си. Ще правим скъпичка, брат. Бати нещастен, сега ще ви надпием, бе.
на него повече, че... Айде на здраво, момчета. Чакайте бе, чакайте, не сме готови бе, Не брат. сме ли готови? Нищо. Аз съм готов. Аре тук са на здраве. Айде, бас. Аре на здраве, бате. Айде на здраве. Аре! Айде. Еми така е, да. Повече джин, що не ми сипа. Това джин май малко. Сега ще си пали джин. Сега след малко, братле, почва в главата ми почва песента от последния аргентски запой. You spin my head right round when you go down, down. Walk out the house with my swagger, hop in there with yo, I got places to go. People to see, time is precious, I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on, unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama, ow, you just like the flowers. Tell you the truth with all that goody power. Убийство просто, какво да ви кажа? Ден-две. Не хмурулката. Положението не е забавно. Къде ти какво ще кажеш? То ще е пиян. Чуме се до вечера дали ходим на партия, ама май ще ходим, нали? Stop it. Get some help. Ще ходим на партии вечера. Равносметка майката се бе. О, сега дойдохме да хапваме, ние хапахме преди това, ама сега ще хапваме пак, че сме много гладни, бата. Какво се прави? Е, момчетата ядат. Между другото, той е реално много гаден. Сега ще го разделим с вода и мисля, че ще стане по-добре. Дали? Отвратителен беше. Това какво е торта ли? Круасанчо. Ето, най-гадният Иран, той Янко го изповръща. О, днеска единственото парти, къде го има е галена вечерта, нали? Отиваме, нали, Даниел? Ида, плажи има, бе, брат. Явно. Малко ще започваме пак. Нов ден, ново начало. Падам, става, продължавам, Нов брат. ден, ново начало. Ако трябва, пак ще ни ударя по един шамар и така. Добре, очаквате включване, дали пак ще се напиеме или не. Какво, готино ли ти? Не, брат. Нали? Много гадно. Моето чува. Няма Значи шанс. ми ще пи очилата, сега трябва да почнем това, приятел. Значи, той като ме нервира вчера, дрешняра. И като ме нервира, бата. И като му вкарах един шамар, Разказвам аз. му разгубих очилата на мано. Ето аз родичкото го гори, да знаете. Как е насочи? Да, бе. Модерен ли са? Сега чувате. Зеле! До вечер ще изгори. Думата ми запомни. Абе, Йоанчо, какво ще ни вземеш на нас, бе? Няма ли ни вземеш нещо да пием? Ти да ме пита вече. Нещастника мръсна. Еге, другите там даже паща тем, бат. Еге, бат, отрепто. Бат, искам да видите Даниел как е заспал, бат. Вижте го. Той направо умря. Даниел, по-удобна поза можа ли да вземеш? А? Нагази си като хората поне. Искаш ли? Даниеле, я покажи ногтите на краката. Бата урови, бата урови. Даниеле, ако ми дадат плажно масло, може да те намажа. Да те намажа ли? Айде. Определи стаята ти, бе. Аз да съм оприл стаята. Ти приличаме камерирка. Да е за ухо. What? Картата определи. Не. Ходи го и определи. Абе, оправих го, бе, за уха. Много е тъп, бат. Много е тъп. С най-големите тъпаци съм се събрал тук, бат. Много си суха. Право, нямам думи. Когато ги мързи да си вземат картата. Момчето е номер едно. Как е фана, бат? Браво, Янов. От първия опит, браво. Браво. Василе, ти какво ще кажеш? Супер. Фантастично. О, тук може да седат цял ден. Бата, искаме така 24/7 да има слънце. И няма да мръдна тук. Кой? Кура мой. Значи, Даниеле, ако ти се фърлиш във водата, се фърлям и аз. Фащаме ли, бас?
Нещастник! Мамка му. Някой друг да залага. Добре, а? Хриска, ако се фърля, свърши си. Не. Следващия кадър е как влизам във водата. Бат ти тюлена. Бат ти тюлена. Екстра, бе, брат. Аре, Хриска! Аз обаче не видях само нали там и фърли шапката или един от тия шушуми ги вате. Значи сега преди малко ни щеха да дадат бой. За малко им беше. Значи отиваме да хапнаме, защото сме умрели от глад. Обе, значи Демек ще ми духаш, така ли? Да, ще да ми духа. Пак са скандали. Времето е брутално. Ето това е хотела. Какво за мен, бе? Ще ги изкрива. Наядохме се като свине. Що не си ма яде? Защото забравих. Доволен си, когато видя нещо повече от тостър. Прекалено много ядохме. Направо ни е тежко. Сега ще ходим с малко си легнем, малко си почиваме. Почерняхме малко между другото. И след малко good night на плажа. Що си чекал на вратата, бе, Ивана? Що си му чекал на вратата? Кажи, аз съм Докато ти говори, вата директно. Той ядом се е насрава. Ти кажи, вика, че си ти. Как изпуста 20 евро, майка му. Пред камера обявено. Ники Уест обяви на Даниел, че тази вечер ще чука моите курви. А ако не чукате? Ще му дам да ме чука мене. Sun in the morning, we're better be together. First time I got it, got what I wanted. The feeling lasts forever. I'm on the edge of desire, and I think I got it again. I'm on the edge to get it out. Oh, how you have it all day. Не, бе, кой ще плаща, бе? Когато се прибереш последен и пичовете искат да разберат какво е станало. Седи ме половин час след това. Вие в колко се прибрахте, бе? На команд. Където се прибрахме ние, ти го си. Ние всички вече се бихме направили на чехора. Пичове, последната дискотека беше убийство. За Беше къв. много яко, пичове. Та от тръпка. Седи ме, бой си крек. Брат, ходи, мене някой пи нещо. Ето, даже не дойде. Легна си пичката. Така ли? Така е, брат, защото имах важни делови срещи. Не ми става, защото ще ти заблъскам, майко. Как ме стисна за пълца. Сега трябва да ставаме, оправяме багажерите и да си ходим към София. Какво става, чат? Така не ми се тръгва направо. Като цяло най-голямата ни грешка е, че пиеме само джин с тоник. Това е най-голямата грешка. В смисъл, от такъв сладък алкохол яко боли глава и ви казвам, че в момента ми е пастет. Да, бе, да, много ми е наред. Имаме да караме 500 км до София. Отгоре на всичко ние сме единствените, които сме се събудили. Другите даже не си вдигат телефоните. Нямам глас. Крещял съм цяла вечер. Това не знам колко трябва да се казвам, а стана и бой пред дискотеката. Го забласках един. Еба, той ми се надърви. Into the mouth. Nice. Един ми се надърви. Той ми се издърви, брат. Той ми се издърви, братча. Пичове, не че много се бия, ама много се бяга. Такива му ги раздадох, бат, отпред, бат, че не мога да стигнем да му се извиним, бат. Why are you running? Деба шматката. Ако шматката се познае, защото беше българин, не беше грък. Ако се познае, мога ми пише да си правим едно в едно. Е така за реванша. Наистина, пичове, партията си заслужава много. Ще ви остава промокод на A10 промокода. За следващия път, повярвайте ми, няма да сгрешите, това ви дава 10% отстъпка. Ще си изкарате много яко.
Наистина, партито беше уникално. Ако мога, ще се върна. Ако мога, наистина ще се върна, бата. Отпаднаха баловете, на които трябваше да ходя, така че най-вероятно ще се върна. Обстановката след тежка вечер, като имаме 4 часа път. На него не му се говори. Аз съм принуден да карам. Това нещастник отзаде спи. Тази малка помила отзаде, къде само ходи да се бие с хората. И той спи. Да, не жив ли си? Няма бе, виж, мога да те гледам в очите и да карам. Искаш да покажа Пол Уокър. Пол Уокър не е най-добрият пример. Ето го, вече сме почти в БГ-то. Значи най-големият шах, който разбрахме тук, що е, че пътя е затворен. И трябва да снимаме, чакаме 40 минути. Ама батко Иники е много гладен. И май ще седаме нека да хапнем. Дани отзад умира, колабира. Да бе, той не спре тук. Лошо ми е, спирай да повръщам това онова. Не ми дай да го снимам как повръща хопелето. Мръсника мръсна. Ето вече сме на границата. И сега ще спрем сигурно някъде в Сандански да хапнем назад. Че съм много гладен. Ядат ми се калмари по-родопски. Колко ти е зле? Ще бия. Кой ще бие, аз не съм тунил от пред дискотеката. Малко ги бихва. Не си жаха пътя. Малко ви беше шматки. Сега сме в Сандански. Ще хапнем хепи. Да босам в хепи. Мистер Пица, моля ви, не се сърдете. Бате, как ще ги забъснем след малко тук всички. Даниеля, ако те поизчакам още една минута, братле, ти чупа краката. Дай надолу, крам. Що, какво ще става? Йоан, искаш да снимаш UFC Live тук с камерата, защото сега малко ще го пребира, да. Брат, той ходи преди малко, гледай го, бе. Той ходи преди малко, е толкова с очилата, братле, с кис аген. И братле го гледа един човек и му се смее, братле, май ще те целуне, бата. Един чичак. Ще ти се зарадва. Това е най-голямата отрепка от всичките. Я кажи ти, що се напи така помер малко? Аз даже и не употребявам алкохол. Абе, слушайте сега една интересна история. Йоан е най-малък от всичките. Тръгва си от дискотеката. Документите са му в нас. Телефона не си вдига и 4-5 часа никаква. Колко време? 3-4 часа нямахме връзка с Йоан, нали? Бата не мога го откриеме и му звъниме. И той не си вдига телефона, нямаме ключи от стаята. Накрая влизаме, Йоан си легнал в стаята. Спи. И ние викаме, ние ти звънехме, ма ти не си чу телефона. Той вика, не, вика, аз много добре си го чух, вика, просто мислиш, че ме занимавате с глупости и ви затворих. Умярма на Сендолен. Изхрания къва. Аз отговарям за теб. Аз ви ти настойник. Сестрата ще ме пребие после, брат. Въвата на бата коце. Искам аз да я изям. Пичове, вече сме си в София. Ето, на печатката. Това ще разберете, че сме в София. По две дървета. Да. Надявам се, Вова, да ви е харесал. Ако не ви е харесал, да ви оттурим устата. Надявам се, Вова, да ви е харесал. Последвайте в YouTube, че можете много влогове. Така че, обичам ви, патенца. Наистина. Ей, къде падна шоколад, бат? Никога повече много. Това е последния влог, не знаете. Ще ходим ли пак в Гърция, Даниеля? Да, отиваме на следващото парти. На следващото парти ви очаквам всички там.